Здравейте! Отново от барлогата. Ще ви покажа едно мое творение. Нарекал съм го стерео кашон. То си е и кашон. Доста примитивно направено. Но аз обичам нещата да си ги правя. Копешките не ме кефят. Та ще ви кажа за какво става въпрос. И така, докато разглавям стерео кашона, ще ви покажа частите. Това е батерията, тя е за прахосмукачка 14,4 волта по номинал. Това е бут от платката, с която съм е включил към усилвателя. Това е индикатора, който е на 12 волта, ниво индикатор е. Има и два инвертора понижаващи. Това е стереоосилателя, доста е мощен. Сега аз съм намалил мощността му на 50% от двата тример потенциометра, за всеки канал по-отделно има. Сега ще видите и какъв високотехнологичен ред има вътре в кашона. Сега то е ясно, че ще бъдете окончателно изненадани. Все пак никой не прави нещата като мен. Но това е защото не ми пука особено. За мен е важен експеримент. Гледам да го направя. Между прочим, този кашон изкара доста време. Това, че се разлепили шперплата, това е защото е стоял и много време на дъжда. И все пак все още работи. Между прочим, батерията държи изключително дълго. Мога да го ползвам в продължение на седмица по няколко часа, ако не се слуша прекалено силно. И така, тук виждате как се включва. Виждате, че и така съм си го кръстил стерео кашон си, и на телефона, и на таблета. Сесия стерео кашон. Между прочим, свири адски силно, но телефона автоматически изравнява звука и не можете да чуете всъщност реалната сила. Тук ще видите, че усилвам на таблета, но реално звука не се усилва значително. Парчето, което слушате, си е мое, правил съм го в Суно. Това беше видеото и да не забравяме, че накрая винаги има виц. Бонд. Джеймс Бонд. Джеймс Бонд на плажа във Варна. Кафе. Дълго кафе. 3 лева. 23 лева.